При нормално раждане дамите се настаняват в родилна зала. Нашите родилни зали представляват помещения, в които се случва първият период на раждането, т.е. периода, в който има контракции, има болки, прави се обезболяване, изтичат водите. Вторият период на раждането, това е физически активният за майката период, в който тя физически напъва и бебето се ражда. И първият ранния послеродов период, който включва първите 2 часа след раждането, когато жената стои на територията на родилна зала, вътре в залата, с оглед на евентуално предприемане на действия, ако тя изкърви или има някакво допълнително осложнение. Когато преминат тези 2 часа след раждането, дамата бива раздвижвана, по възможност я храним, зависи кога се падне през деня, какви са желанията на жената. Раздвижваме така, че да се чувства комфортно, да се движи сама, без да й пада кръвното, без да й прилушава и да се грижи за бебето си спокойно, след което гушва своето бебе, там е с бебето, ако то е добре, то не напуска родилна зала и се отправя към послеродова клиника.